Аре, снимам. Снимай него! Падне, бе! Ще падне, бе! Абе, кой кара с 50 по бабунките, бе? Ние! Тук по-бавно ще преобърнем, бе! Извинявай! Абе, Георги, снимаш ли ме? Аз снимам, по-внимателно! Снимай него! Ей, снимай го! Чакай! Аз не се държа! Чакай да слеем! Чакай да слезе, бе! Чакай, бе! А не, но не го даш на неутрална, бе! Аби, ние